Sim, profesията стана не само мое призвание, ами наистина и съдба. От 73-та година до творчески, професионално до него. И това ми дава основание да ви разкажа за този учен, който е роден 1926 година, и тази година е под егидата 90 години рождение. Но има и още нещо. Тази година се навършват и 40 години от първия негов досег с Австрия. В тази далечна 76-та година има сключено официално споразумение за въвеждане на свестопедията в австрийските училища. И това е официален договор между България и Педагогическата академия на Австрия. Този проект върви. За голямо съжаление има някои прекъсвания, но така и иначе това, което доктор Лозанов е оставил като идея, и днес не само в България, не само в много страни по света, но и в Австрия присъства като макар и елементи в много от подходите на образованието. Това са всички днес за педагожките. Не е нищо ново да кажат: о, аз използвам картинки, песнички, записи, игрички. Но така не е било винаги. Това са неща, които са въведени. И интердисциплинарния подход, междупредметни връзки. Всичко това са неща, които в миналия век, 60-те години, този учен започва, развива и предава на поколенията. Ще ми извините, обаче... Вижте, аз съм 65 годишна и въпреки, че се справям с новите технологии, малко не съм съвсем на ти. Така че ще ме извините за някои. Така. Малко по-високо. Моля? Малко по-високо. Така ли? Аха! Добре, ще се опитам.